Уважаеми зрители, здравейте! Намираме се в Карнобат. За първи път тук ще проведем телевизионен дебат на кандидат-кметове за кметове на община Карнобат за изборите на 25 октомври. Камерите ни са разположени в ритуалната зала на град Карнобат. Залата е пълна с хора, които с интерес участват в този дебат. Те ще имат възможност да чуят тези програми, послания на трима от кандидат-кметовете на община Карнобат. Надявам се да се случи един честен, почтен, откровен, истински, разумен и информиран дебат и всички ние да разберем за визията за бъдещето на Карнобат, как той ще се развива през следващите 4 години. С нетърпение искам да ви представя и тримата участници в този телевизионен дебат. Ще ви ги представя по реда, който е изтеглен от Общинската избирателна комисия за участие в телевизионни дебати. Вие, разбира се, може да ги аплодирате. Посрещете с аплодисменти Владимир Крумов, който е кандидат за кмет на община Карнобат от политическа партия ГЕРБ. Господин Крумов, здравейте. Заповядайте, това е вашето място. Втори ще говори, също аплодисменти за него, Георги Димитров, който е кандидат за кмет на община Карнобат, издигнат от коалиция Левицата. Господин Димитров, здравейте. Заповядайте. И трети поред, изтеглен от ТОИК, ще ви представя Тодор Байчев. Здравейте, господин Байчев, кандидат за кмет на община Карнобат от БСП. Благодаря ви, че приехте поканата. Благодаря ви, че ще поставите началото. Надявам се една добра традиция в Карнобат преди важни избори да се случват такива дебати, в които вие ще представяте конкретно днес, тази вечер, вашите идеи, вашите виждания, вашите програми за развитието на Карнобат и на общината през следващите 4 години. Уважаемата публика също е запозната с регламента на дебата. Мисля, че е крайно време да започнем, тъй като аз също нямам търпение и се интересувам как ще се развива Карнобат през следващите 4 години. Господин Крумов, готов ли сте? Здравейте първо на всички. През последните 10-15 дена бяхме свидетели на много приказки, на много говорене. В частност, видях и камени упреци, че съм твърде млад да управлявам една община, не съм роден в град Карнобат, но аз преди 10 години взех едно съдбоносно за мен решение да създам семейство на територията на град Карнобат, което си е още тук, живее си тук. Имаме си едно прекрасно детенце, което учи в град Карнобат. Ще остана тук, ще се развивам тук, въпреки че работа ми в момента е в Бургас. Пътувам всеки ден и ще се връщам всеки един ден в този хубав, прекрасен град, защото тук градът ми харесва много, жителите ми харесват много и ще продължавам да живея тук. Като заместник областен управител през последните 7 месеца имам удоволствие да съобщя, че постигнахме много работа с също един млад амбициозен екип в областна управа. Имайки предвид последните няколко дни непрестанните валежи на територията на област Бургас, нямаме сигнал в момента да има наводнение на територията на областта. Като всички знаете, че област Бургас е една от най-големите области на територията на Република България, с най-много общини и по площ и по територия. На самата област ние имаме над 217 км реки, като около 30-40 км с над 40 потенциално опасни точки ние ги почистихме с минимална сума и постигнахме още 30 секунди за стъпителното. Да. Просто съобщавам. Един много добър резултат. Имам визията, имам амбицията, имам и младия екип, който сме го подготвили да постигнем едно добро европейско развитие на община Карнобат, а също така имам честта да бъда член и ръководител на управляващата партия в Република България, която също постигна много добри резултати за цялата държава. Всички виждате благодарение на нашата партия какви хубави европейски проекти се реализираха в община Карнобат, а имам удоволствието и желанието да ускорим този процес през следващите 4 години. 2 минути изтекаха. Благодаря, господин Крумов. Аплодисменти, встъпителни думи на кандидата за кмет на община Карнобат от ГЕРБ Владимир Крумов. Господин Димитров, вашите 2 минути встъпителни. Заповядайте, вие сте. Добре дошли, скъпи съграждани и приятели. Аз съм забравил думата враг. За мен в политиката се употребява другия термин – опоненти, защото на 26-ти изборите ще приключат, но ние ще трябва да живеем и да работим заедно в интерес на нашите съграждани. И това, с което започна господин Крумов, че в кампанията до сега са се изговорили някакви тежки думи, аз избягвам да ги чета.
трябва да не ни направи врагове, да можем да се гледаме в очите, да си помагаме и да работим в интерес на съгражданите си. Аз едва ли имам нужда от самопредставяне. 8 години съм кмет на тази община, чета срещу себе си един лозунг, видими резултати. Ами да, аз нямам какво да обяснявам. Това, с което се занимавах, аз и моя екип, е видимо и го признават включително и моите опоненти в предизборната кампания. Карнобат направи качествен скок. За мен живота не се мери в мандати, нито с програмни периоди. Но това, което постигнахме, ни даде опита, възможностите, коража, че утре нашия град, нашата община могат да бъдат още по-красиви. Заставам пред вас открито лице, защото смятам, че доказахме възможности, че имаме ясна визия, даже с хоризонт над този мандат, който предстои до 2020 година. Знаем как да го постигнем, с какъв ресурс, с изграден много добър капацитет, който всички признават, 15 секунди остават, че е втория в Бургаска област, че Карнобат се развива като първа община след Бургас при несъизмерими критерии. Вярвам, че Карнобат ще продължи напред в името на карнобатлии. 2 минути, точно. Благодаря, господин Димитров. Господин Байчев, вашите встъпителни думи, 2 минути на кандидата за кмет на община Карнобат от БСП Тодор Байчев. Заповядайте. Първо искам да благодаря на всички, които присъстват тази вечер в залата. Аз се кандидатирам за кмет по няколко причини. След като завърших висше образование, се завърнах в Карнобат, където до момента живея и работя. Считам обаче, че начините на развитие на Карнобат и, както каза господин Димитров, темповете на развитие могат да бъдат все по-бързи от това, което сме показали до момента. Аз като председател на Българската социалистическа партия и нашата партия има визия за развитието на града по начин, който е различен от досегашния. Ние споделяме всичко постигнато досега, не го отричаме, но мислим, че за момента пътят, по който трябва да продължи община Карнобат, е малко по-различен. Смятаме това да го приложим на практика в управлението на общината. Имаме подготвени кадри, имаме кадри, на които можем да разчитаме, които знаят и могат да направят всичко и то по такъв начин, че да се отсети от по-голяма маса от хора, което е критерий все пак за успеваемостта на нашите намерения. Колкото повече хора усетят по-добрият живот, който има в община Карнобат, толкова по-добре за всички нас. Считам също така, че аз съм един от вас. Човек, с който всеки един може да се идентифицира, може да поговори нормално. Заставам пред вас с лицето си, с името си, открит съм, нямам никакви пасиви зад гърба си, нямам никакви активи, които да ви предложа за настоящия момент. 15 секунди ви остават, господин Байчев. Но начинът, по който ние искаме да управляваме община Карнобат, е по-бърз и по-динамичен от досегашния. Благодаря ви. Това беше Тодор Байчев, кандидата за кмет на община Карнобат от БСП. И сега започнем една същинска работа. Господин Крумов, отново към вас да развиете първата тема. Свързана, отново повтарям, реализиране на европейски проекти, основен инструмент за повишаване на стандарта в общината, работеща общинска икономика, форми за нейното постигане, създаване на подходяща бизнес среда за подпомагане и стимулиране на местния бизнес. 4 минути, Владимир Крумов. Един от основните акценти, както всички знаят и на моята политическа партия ГЕРБ, това е усвояването на европейски фондове, качествено усвояване на европейски фондове с ясна визия и ясна визия за развитие. Едно на основните неща, на които ще наблегна аз, това е местната инициативна група. Аз съм участвал в създаването на тази местна инициативна група, активно съм ходил на срещи, активно съм участвал и в създаването на стратегията. Тази местна инициативна група за мен е един огромен плюс за нашата община, защото тук ситото става по-широко. Тук могат да участват и да печелят европейски проекти, много малки и средни предприятия, които успешно да развиват своя бизнес в тази малка
малка община като Карнобат. Всички знаем, че община Карнобат е една от най-земеделските общини, да не кажа, че е най-земеделската община в област Бургас. Точна бройка на проектите не мога да цитирам в момента, но знам, че са много. Тук виждаме представители от самата местна инициативна група. Всички знаят, че през изминалия период аз съм заявил готовност да помагам за разрешаването на всеки един проблем, довел до нещо в тази местна инициативна група и съм го доказал в момента и ще продължа и ще настоявам активно през следващия програмен период тази местна инициативна група да работи на територията на община Карнобат и за да могат малките и средни предприятия да усвояват европейски проекти, да реализират своите бизнес идеи, а оттам и да осигуряват нови работни места. Второто основно нещо, където имам визия, искам да се обособи един индустриален логистичен парк на територията на община Карнобат, като използвам преимуществото от географско положение на община Карнобат. Имаме чудесна връзка с реновиран нов проход, Ришкия проход, който е изцяло ремонтиран север-юг, автомагистрала Тракия, а както всички знаете, преди 2 седмици беше открит обходния път до Малко Търново. Правителството има амбиция да отвори КПП-то на Малко Търново за превоз на товари с камиони и от тук да се направи един логистичен парк, т.е. да се парцелира една промишлена зона, нова северна промишлена зона, да се направи инфраструктурата и там да се даде възможност на нови инвеститори да инвестират, да създават фабрика, като общината ще ги задължава да осигуряват според големината на парцела и големината на фабриката, да осигуряват минимум за определен срок от време 5, 10, 15 години работни места и да назначават нашите съграждани на работа, които да печелят, да останат, което е най-важното на територията на община Карнобат и да се развиват тук, да създават семейства. По този начин също ще и увеличим прираста на нашето население. Също подемам темата за националната програма за саниране, тъй като ние имаме пряк поглед от областна администрация как вървят нещата. Доколкото последния път актуалната ми информация са подписани 7 договора. Ще направя всичко възможно да стартира колкото се може по-бързо обществените поръчки за техническото обследване, да стартират по-бързо обществените поръчки за строителството, а оттам, когато влизаме от София посока Бургас по стария път, да видим един нов облик на нашия град. Тези сиви панелки да бъдат вече в нов европейски вид. А оттам аз съм началото на годината, като стартира тази програма, съм провел редица събрания по тези блокови и съм поел ангажимент лично на хората да им се облагороди между блоковото пространство. Също това нещо може да се използва по европейски програми, да се направят детски площадки, да си има паркинги, за сега като минаваме по пътя, особено по булевард Москва, виждаме всичките коли са паркирани на тревните площи, което за мен не трябва да е така. Благодаря ви, господин Крумов. Това беше Владимир Крумов, кандидат на ГЕРБ по първа основна тема. Сега по регламент господин Димитров и господин Байчев имат право на един въпрос в рамките на 1 минута към господин Крумов и разбира се той да им отговори. Господин Димитров, ще се възползвате ли от правото на въпроса? Слушай внимателно, господин Крумов, и разбирам, че от оперативните програми ще използва само механизмите на част от оперативна програма развитие на селските райони, т.е. местна инициативна група. Да, ще доразвиваме местната инициативна група, но тя не е панацеята. Оперативна програма за развитие на селските райони е широкоспектърна, най-богатата програма. Тази, която осигурява директните плащания, която дава възможност за развитие на инфраструктурата в селата. Но освен нея, има още няколко оперативни програми, които той като че ли отбягва, те там са многото възможности за реализиране на интегрирания план за развитие на град Карнобат и общия план за развитие на общината. Имате ли конкретен въпрос? Само по местната инициативна група ли ще работи? Останалите оперативни програми няма ли да ползваме? Добре, разбрахме. 1 минута. Господин Крумов? Разбира се, че ще ползваме останалите оперативни програми. В момента е стартирала новата програма Региони в растеж, към която община Карнобат може да участва за енергийно ефективно саниране на обществени сгради, т.е. на общински сгради. Там държавата също може да участва. Програмата за развитие на селските райони, както господин Димитров каза, е много широко спектърна, има много възможности. Особено ние програма сега може да я използваме в развитие на малките населени места на територията на община Карнобат.
Има много възможности, които могат да се използват. Разбира се, 4 минути са много малко, за да обхванем всичката тая материя, която е изключително сложна, а именно за това ние ще имаме изграден екип от специалисти. Всички знаят последните 4 години в община Карнобат. Ние имахме заместник ресор европейски проекти и виждате какво се случва. Така че 4 минути са твърде малко, за да хванем всичко. Добре, свърши ви времето за отговор. Господин Байчев, една минута за отговор, за въпроси към господин Крумов. Само искам да попитам господин Крумов, предвижда ли се някакъв публичен контрол върху ефективното влагане на средствата от фондовите? Публичен контрол. Абсолютно ще има контрол за качественото изпълнение на съответните проекти, за разходването на съответните суми в тези проекти и ще се обявяват официално резултатите публично на жителите на община Карнобат. Добре, това беше отговор на господин Крумов. Преминаваме към експозето по първа основна тема на Георги Димитров, независим кандидат за кмет община Карнобат, издигнат от коалиция Левицата. Господин Димитров, 4 минути вие сте. Аз ще говоря по-малко за икономика. Несвойствено на общината да се занимава пряко с икономика, освен уния дейности, които са свързани с комунално-битовото обслужване на съгражданите. Общината трябва да създава условия за развитие на бизнеса, да определя поносими такси за тях, за да постига една по-висока събираемост. Нашите усилия основно ще бъдат насочени към алтернативите на общинския бюджет, защото той е твърде малък. Нищо, че през последните 8 години нарасна от 10,5 на около 17 милиона лева. Два са механизмите за реализиране на приоритетите на една община. Единият е да се осланяш на собствените средства и да решаваш сравнително малък обем задачи. Втория – да приемеш предизвикателството да работиш по оперативни програми. До сега ние постигнахме значителни резултати. Съизмерваме се с общини като Ямбол, Сливен, даже има присъстващи в залата мои опоненти, които ни сравняваха понякога и с Пловдив. Карнобат е водеща община в социалната сфера. Ние сме спечелили вече от новия програмен период втория за страната проект по оперативна програма Човешки ресурси само преди 20 дни. Става дума за близо половин милиона лева, които ще осигурят 18-месечна заетост и грижа на 226 човека от Карнобат. Възможности обаче по региони в растеж, околна среда и останалите оперативни програми изпълват възможността ние да реализираме интегрирания план за градско развитие, говоря само за Карнобат, който надхвърля 80 милиона лева. Знам, че този ресурс можем да го осъществим, постижими са целите. В този смисъл ние ще имаме възможност да се докоснем до всяка една сфера, да достигнем до всеки един гражданин, а признанието, че сме постигнали през последните 2 години званието най-социална община, да ни даде възможност ние да надграждаме това постижение, да превърнем не само в грижа социалната дейност за най-бедните, най-онеправданите, но и в един основен поминък на нашето население, да създадем условия да подготвяме кадри, за да отговорим на ония потребности, които държавата не може да удовлетвори. Още веднъж повтарям, имаме опита и капацитета да го направим. Аз нямам имагинерни екипи. За всеки един от моите проекти стои с лицето и отговорността си един добър специалист, който не съм избирал по партийната му принадлежност, а по възможностите да реализира тези проекти. Що се отнася до условията за гласност, публичност на всички тези средства, то е изискуемо първо от оперативната програма, второ е наложено като практика вече в работата на общината. Ще използваме всички механизми за съфинансиране, дофинансиране, мостово финансиране, инструментите на Jaspers, Jeremy, но ще реализираме този обем от работа. Това е изключително предизвикателство, което събрано заедно с ангажиментите ни или средствата, които придобиваме през общинския бюджет, ще даде възможност за следващите 4 години в общината да реализираме дейности в обем над 120 милиона лева. Считам, че това ще преобрази
коренно облика на общината, ще надгради онова, което постигнахме до сега, ще ни направи еталон за община не само в Бургаска област, но и в страната. Благодаря. Благодаря ви, господин Димитров. Господин Крумов, господин Байчев, въпроси, ако имате към това, което чухте. Господин Крумов. Господин Димитров, за какви точно проекти мислили ли сте? Имате ли готови проектни предложения по новата програма за развитие на селските райони, която се очаква от до година да стартира, за развитие на малките населени места на територията на община Карнобат? Заповядайте, господин Димитров. Благодаря. Програмата за развитие на селските райони не е стартирала към настоящия момент. Няма го обхвата на дейностите, които ще бъдат разрешени за интервенция, с изключение на това, че има една голяма заявка, че там, понеже ние сме в 4-то ниво на оперативна програма Региони в растеж, ще имаме възможност да ползваме средства и по Региони в растеж, и по оперативна програма Развитие на селските райони. Това означава, че ония мерки за енергийна ефективност, които ние не можем да реализираме през програмата за селски райони, ще можем да реализираме през програма Региони в растеж, ще можем да реализираме през програмата за развитие на селските райони. Карнобат има проектна готовност с няколко готови проекта, които на предния етап така или иначе не можаха да бъдат класирани или бяха недостъпни за финансиране. За съжаление, в следващия програмен период няма да можем да правим това, което вие казахте в началото. Улици, паркове, междублокови пространства. 5 секунди, времето изтича. Минутата. Добре. Господин Байчев. Нямам въпрос към господин Димитров, беше изчерпателен. Добре. Продължаваме, уважаеми зрители, с трети участник в дебата за Карнобат. За първи път се прави такъв дебат за кандидат-кметове с подчертан интерес от хората, които живеят в тази прекрасна българска община. По първа основна тема, 4 минути, кандидатът на БСП за кмет на община Карнобат, Тодор Байчев. Заповядайте, господин Байчев, 4 минути. Благодаря. Ще се постарая да бъда максимално бърз и кратък, тъй като времето е ограничено. Общините безспорно трябва да използват средствата от европейските програми за изпълнение на своите планове за развитие. Основни критерии за доброто използване на европейските програми за нас е степента на задоволяване на потребностите на местната общност и цената на бъдещите услуги. Елементарната икономика и изчисления показва, че колкото повече потребители се ползват от един продукт, толкова цената му пада. Така че идеята ни е на тези програми, по които участваме, да бъдат засегнати максимален брой потребители. Това всичко трябва да става от един високо квалифициран екип от специалисти, които да подготвят проектите. Нашата идея е да привлечем допълнително хора, които предвид очакването на програмата за селските райони, да работят с селските кметове. Тъй като нашата община има 30 малки населени места, ако всички тези кметове желаят да работят, настоящият екип няма да бъде достатъчен. Друга идея, която имаме, е въвеждането на публичен контрол върху ефективното използване на средствата. Настоящите програми показват, че ефективният контрол не се осъществява толкова добре от общината. Затова нашето мнение е, че трябва да има, освен контрол от общината, да има такъв и граждански контрол от изявени наши съграждани специалисти в своята област. Също така, идеята ни е създаване и приемане на правила, които да изключват възможността по тези програми като изпълнители да участват фирми, които имат задължения към общината, държавата и това, което ние вече държим да вмъкнем, задължения към своите работници или към НАП. Не е нормално, когато някой дължи пари на своите служители, да идва и да участва по някакви програми и ние допълнително да му даваме възможност да печели. Що се отнася до работещата общинска икономика и формите за постигането, и това първо е един реален и изпълним бюджет. Отново се връщаме към строгия финансов контрол и да се използват общинските фирми в комуналните дейности. Като казвам да се използват в комуналните дейности,
тук също трябва един ефективен контрол, тъй като сега в момента е предизборна ситуацията, обикаляме по селата и се оказва, че фирмата, която създадахме за сметопочистване, не се справя толкова добре с задълженията си, както биха искали нашите съграждани, в сравнение с фирмата, която изпълняваше преди това. Също така фирмите трябва да запазват и увеличават дела на своята съсобственост и другото, което е да се преустанови тенденцията по отдаването на концесии, които първо не се изпълняват и второ не се и изплащат. Имаме един реален пример в общината, няма да споменавам имена и фирми, не е и редно, но така или иначе общината не предприема никакви действия спрямо тези фирми и по този начин създава една нелоялна конкуренция, като това на практика е едно скрито субсидиране. Другото, до което искам да се е създаването на подходяща бизнес среда за инвестиции и подпомагане на местния бизнес, подобряване на средата за инвестиции и иновации, които да гарантират откриването на работни места с повишена производителност, подобряване на условията за бизнес, справедливи и поносими данъци. Понеже заговориха за индустриалния и логистичен парк, аз съм бил там консултант. До всяко едно място в парка има асфалтов път, вода, ток. Ние в момента не предлагаме това нещо на нашите инвеститори. Времето ви стече, господин Байчев. Тодор Байчев, първа основна тема, кандидат за кмет, община Карнобат от БСП. Господин Крумов, господин Димитров, имате ли въпроси? Ако да, в рамките на минута го задайте към господин Байчев. Аз нямам въпроси. Добре. Господин Димитров, по тази основна тема въпрос към това, което чухте. Изненадан съм от липсата на информация в част от изложението. Аз не мога да си представя дали господин Байчев знае каква е разликата между фирма Залбермахер като организация на работа и работа на общинската дейност по сметосъбиране. Има минимална разлика, господин Байчев, и тя е само в статута на фирмата. Тя е само в новите контейнери, 1050 броя, и в трите нови сметосъбиращи машини. Целият личен състав на фирмата е същия, какъвто беше във фирма Залбермахер, с изключение на това резултата, че всеки месец общината спестява около 13 000 лева, заради това, че някой не обира печалбата, а тя остава тук в общината, т.е. ние правим една икономия. Така, минута ви стече, господин Димитров. Уважаема публика, уважаеми отбори, сега е ваш ред след първия кръг. След първата тема, вие чухте 4 минути на Владимир Клонов, Георги Димитров и Тодор Байчев. Всеки един от отборите има право на един въпрос към избран от тримата участници. Заповядайте на този микрофон и се представете. 3 въпроса към един от участниците. Казвам се Теодор Ченешев, заместник-председател на Общинския съвет на БСП и 2 мандата председател на Общинския съвет. Това, което ще кажа, ви моля да не го считате като въпрос, а да направим едно уточнение. През цялото време вие представите господин Димитров като независим кмет, подкрепен от левицата. Има разлика, че той е водач на листа, на която е избрал името левицата, но това не означава, че той е подкрепен от левицата, защото представено по този начин БСП е част от левицата въобще в България и индиректно вие правите някакво внушение. Не ви обвинявам, просто искам да уточним това нещо. Представете го като независим кандидат, защото в листата левицата влизат няколко партии. Имате ли въпроси към... Не, само това уточнение исках да направим. Добре, няма да го считам за въпрос. Сега сте вие. Заповядайте, да. Заповядайте, господине. Един въпрос към избран от тримата участници. Казвам се Невен Нелев. Имам въпрос към нашия опонент Димитров. Ставаше въпрос тук за плащане, вред са нещата. Аз директно ще цитирам името. Имаме тук бизнесмен. Стефан Бяндов се казва. 2010 година има сключена концесия за изграждане на тенис корт. Доста така неща бях чул, нищо не е направено по въпроса. Но не се и събират дължимите суми, които трябва да плати. Ние плащало 2010 година, доколкото имам информация. И имам въпрос, защо не се събират принудително? Това ми е въпросът. Добре. Така, към господин Димитров.
Има такъв въпрос. Заповядайте, господин Димитров. Да, има сключен такъв договор. Не знае дали е от 2010 година. Има анекс към този договор. Що се отнася до плащанията, не е вярно, че няма плащания, но има забавяне на плащанията и подписано споразумение за тяхното изпълнение, включително с съответните лихви. И това не е единичен случай. Много от бизнесмените са затруднени и ние предпочитаме да разсрочим вземанията си, отколкото изобщо да не ги съберем. Това е истината, господин Недев. Така. Други въпроси по първа основна тема, която чухте от представителите на ГЕРБ, от представителите на отбора, който подкрепя независимия кандидат Георги Димитров. Има ли? Добре, да считаме, че няма. Продължаваме нататък. Уважаеми зрители, това е дебатът за Карнобат с участието на трима кандидат-кметове: Владимир Крумов, Георги Димитров и Тодор Байчев. Продължаваме по втора основна тема. Отново 4 минути за господин Крумов: здравеопазване, социална политика и трудова заетост, качествена грижа за възрастните хора на територията на община Карнобат. Вие си, господин Крумов, 4 минути. Тъй като преди малко чухме господин Димитров, наистина преди около малко повече от 2 седмици станахме свидетели, че община Карнобат отново подписа проект, свързан с социалните дейности на територията на община Карнобат. Да, наистина, община Карнобат е една от до момента най-социалните общини на територията на област Бургас. Аз искам и ще го продължа това темпо на работа. Напротив, ще го ускоря многократно. Ще продължим да изпълняваме възможностите, които има община Карнобат в сферата на социалните услуги към всички наши съграждани. Активно ще освояваме в тази посока такъв тип европейски средства. И второ, аз имам предложение, което сме го разработили с моя екип, което искаме да го направим, да го реализираме, да направим един здравен отдел на територията на община Карнобат, където в начало ще стартираме с 1 или 2 служители, последствие, ако има нужда, ще ги увеличим, който ще състави регистър със здравното състояние на нашите майки, бащи, баби, дядовци, които постъпват на територията на болничното заведение. И ако имат нужда за допълнително лечение, домашно лечение, община Карнобат има тая възможност. Разбира се, когато се планира сега следващия кмет, който седи на кметския стол, има една много, много важна, да не кажа най-важната задача, е съставянето на бюджета за следващата календарна година. Ако има такава възможност, ще отделим средства за допълнително подпомагане на тези хора, които са с пенсии. Всички знаем, има хора с пенсии от 150, 160, 170 лева. Когато влязат, примерно, в болница за няколко дни да лекуват една пневмония и после имат нужда от долечение, а те си платили тока, транспорта, храната и така нататък в болница, са останали с 20 лева. Община Карнобат да им помогне с някаква сума, за да могат да се доизлекуват в домашни условия. Това е едно от нещата. Другото, което е здравеопазването специално, началото на годината всички знаем, че имахме един проблем. Бяхме на прага на затварянето на вътрешно отделение. Успяхме да го запазим, намерихме специалист, за което от тук искам отново да благодаря на господин Семира Бумелих, който ни помогна с този специалист и го намери. Аз ще работя активно. Общинската болница, тъй като тя има основно социална функция на територията на община Карнобат и в нея се лекуват жители от община Сунгурларе, също идват от община Айтос и основно нашите съграждани. Ще направя всичко възможно болница да се запази, а и ще търся начин да се финансира ремонтирането на вътрешно отделение и на детско отделение, за да може всеки един наш съгражданин да получава качествено здравеопазване. Ще направя всичко възможно като кмет да намеря финансиране за закупуване на нова апаратура, за да облегчим нашите специалисти, които са на много високо ниво, да дават качествени диагнози и да провеждат качествено лечение на нашите съграждани и на техните пациенти. Имате 1 минута в резерв, господин Крумов. Ако искате, може да запазите за по-нататък. За другите теми. Добре, 1 минута резерв на господин Крумов. Господин Димитров, господин Байчев, имате ли въпроси към това, което чухте от господин Крумов по втора основна тема? Не, нямам въпроси. Господин Байчев се отказва от въпрос. Господин Димитров? Не мога да го разбера този здравен регистър. Не мога да разбера смисъла на този здравен регистър и доколко това е правно възможно. Тук има лекари в залата, вие сте полагали Хипократова клетва и освен на мен
или на най-близките ми. Моята диагноза нямате право да я кажете на никого. Какво ще пишете, господин Крумов, в този здравен регистър? Второ, смятате ли, че общината има някакви правомощия да контролира тази дейност? Що се отнася до помощите, които трябва да се дават, те се дават от Общинския съвет, не от кмета на общината, ако е необходимо. Така, минута свърши. Заповядайте, господин Крумов. Като развих моето мнение, моята идея, аз не съм казал, че община Карнобат ще го контролира, ще контролира болницата. Община Карнобат ще създадем такъв здравен отдел, който да разглежда всеки един случай и ако има нужда от помощ, може да помогне със съответно финансови средства. Разбира се, това решение ще бъде предложено като докладна през Общинския съвет и ако бъдещите общински съветници решат да го подкрепят, ще го подкрепят и ние ще го приложим този модел за напред. Добре, благодаря, господин Крумов. По втора основна тема, 4 минути за Георги Димитров. Повтарям още веднъж темата: здравеопазване, социална политика и трудова заетост, качество на грижа за възрастните хора на територията на община Карнобат. 4 минути, господин Димитров. Както е зададена темата здравеопазване, няма да повтарям господин Крумов, само искам да кажа, че нашата болница, за разлика от съседките от този тип, е в много добро финансово състояние. Тя няма задължения. Че там успяхме да решим основните въпроси с материалната база. Санирането, реновирането на няколко отделения, нова апаратура. И що се отнася до оборудването, това са решими текущи въпроси, за които общината отделя необходимото внимание, разбирайте средства. Големия проблем на нашата болница е кадровия проблем. Дори тая диплома, която намерихме заедно с господин Самир Абумелих, на който съм много благодарен, става дума за един лекар, който обаче не ни посещава редовно. Няма кого да заблуждаваме. На нас не трябват лекари. И ако сега имаме, примерно, болен анестезиолог, има вероятност да загубим клинични пътеки. Загубим ли клинични пътеки? Ние ще загубим болницата, ако не решим кадровия въпрос да привлечем кадри. Това означава, че общината трябва да търси други възможности. Някога го решавахме с апартаменти. Сега ще предложа на Общинския съвет и на новоучредения фонд за работа с даровити деца да учредим стипендии, за да можем да се обвържем с договори, след като завършат децата в висшите учебни заведения, да подпишат договор, за да работят с нашата болница. В социалната сфера казах, че сме на водеща позиция за страната, но това не означава, че сме постигнали всичко. Новият интегриран план предвижда надграждане, свързано главно с оползотворяване на материална база, каквато имаме. Училището в Галата, училището, бившата сграда на Анушка Драгиева, за изграждане на нови центрове за хора с увреждания, разширяване дейността на съществуващите центрове и обхващането им в цялостна система. Аз съжалявам, че някой от присъстващите тук гласува против един социален проект, в който общината можеше да се случи. Все пак потвърждавам амбицията си ние да бъдем еталон за развитие на социалните услуги за страната. Имаме такава възможност да я реализираме още в рамките на първата година. Що се отнася до това, че сме спечелили втория за страната проект от целия програмен период, уважаеми съграждани, общината няма загубен проект по оперативна програма развитие на човешките ресурси. Всичко, за каквото сме кандидатствали, е спечелено. На нас ни остава само да се учим от опита си и да си поставяме нови цели и амбиции. По отношение на трудовата заетост, 674 са безработните към края на миналия месец. Всеки ден в общината официално влизат 1600 човека, които работят в наши предприятия. Ние имаме проблеми не с безработицата и с създаването на заетост. Ние имаме проблем с качеството на нашите безработни, с тяхната структура. На тях им липсват образование и квалификация. И ако искаме да се справим, усилията ни трябва да бъдат насочени към образование и преквалификация
на тези хора, защото повечето от тях са на 45 години и за тях последните 25 години са просто един пропуснат период. 15 секунди. Оперативна програма Наука, образование и интелигентен растеж дава тази възможност. Аз вече имах възможността да се срещна с един учителски колектив, се срещна и с останалите. Те проявяват също желание, за да използваме всички възможности на тая програма и да решим този въпрос на заетостта на хората. Приключи времето, господин Димитров. Георги Димитров, по втора основна тема. Господин Крумов, господин Байчев, въпроси от вас към господин Димитров по втора основна тема, по това, което чухте от него. Господин Крумов, заповядайте. Аз нямам въпроси. Господин Байчев? Нямам въпроси. Добре, нямате въпрос, тогава преминаваме към вас. Да чуем вас 4 минути по втора основна тема. Тодор Байчев, кандидат на БСП за кмет на община Карнобат. Вие сте. Здравната сигурност е решаващ фактор за качеството на живота в нашата община. И предвид това, че вчера на сайта на Министерството на здравеопазването беше публикувана здравната стратегия, като цяло изглежда и с колегите, тук мислим в една посока, но аз мисля, че малко ще се опитам да изпреваря нещата, като кажа, че може би есенцията на здравната стратегия е следната, а именно изработването на една общинска здравна карта с необходимия брой легла, която да има записана в областната здравна карта и съответно по този начин с определения брой легла и с определените клинични пътеки нашата болница да кандидатства пред Министерството на здравеопазването. Също така искам да подчертая нещо друго, по което сме мислили, а именно за малките населени места, т.е. селата, които не се посещават от личните лекари. Това е проблем, който е масов в нашата община, предвид, че ние имаме тук 30 села. Преди малко господин Димитров правилно каза, че са положили Хипократова клетва и моята, ако не ме лъже паметта, ние дадохме на преференциални цени наемни помещения в болницата, за да могат да се упражняват своята работа. В същото време тези лични лекари не посещават пациентите по селата. Моето виждане по въпроса е, че общината тук трябва да влезе спешно в разговор с личните лекари и ако е нужно да поеме пътните разноски, но да могат хората да достигат до населените места, да имат достъп до лекаря, защото предвид това, че по селата имаме села, където имат само 2 пъти в седмицата транспорт. Хората ги лишаваме от лекарски грижи по този начин. Другото, което бихме искали да се ангажираме в Българската социалистическа партия, е с ресурсното и материалното осигуряване на МБАЛ Карнобат. И в момента имаме рентген, който не работи, включително и зъбен такъв рентген, и се налага да се ходи за едни елементарни снимки до Бургас. Мисля, че ако се поправи рентгена, ако се привлекат съответните специалисти, това може да донесе и печалба на болницата. Също така бих искал да акцентирам и върху липсата на лекари в спешна помощ. В момента в спешна помощ в Карнобат са само фелдшери, няма нито един лекар. Това също е проблем за нашите жители. От друга страна, в общината може да се поеме определен човек да приема поръчките от кметските наместници и безплатно да се разнасят лекарства по селата. Що се отнася до качествената грижа за възрастните хора в общината, идеята ни е в общината да се поддържа и разшири социалният патронаж, особено за възрастни хора, като се наблегне това нещо да става по домовете, да се разшири обхвата на услугите личен асистент и обществена трапезария, а също така да се изградят домове, където възрастните хора да имат целодневно занимание и в тези домове да се предлага и една рехабилитация и топла храна по обяд. Относно социалната политика, бихме желали да създадем един център за трудова и социална реализация, тъй като аз самия съм се сблъскал с този проблем. Много млади хора, когато пожелаят да постъпят някъде на работа, ги питат колко стаж имат. Как да го направят този стаж, как да работят, след като навсякъде ги питат, имаше 2 години, 3 години. Идеята е
общината да се ангажира активно към реализацията на младите хора, защото това е начина да ги ангажираме да останат в община Карнобат. Другото, което е отстъпено право на строеж и жилища, които да ги придобиваме от строителя въз основа на отстъпеното право на строеж. Така, Тодор Байчев по втора основна тема. Господин Крумов, господин Димитров, имате възможност да зададете своя въпрос към това, което чухте. Ще се възползвате ли, господин Крумов? Разбира се, имам въпрос. Заповядайте. Господин Байчев, въпрос от господин Крумов към вас. Непосредствено преди последните две сесии на Общински съвет в Карнобат се взе решение за изграждането на нов спешен медицински център на територията на община Карнобат, което е по проект на Министерството на здравеопазването. Ще бъде 200 квадратни метра, отпускат се 300 хиляди лева с чисто нова сграда. Отделно ще има и ново оборудване. Въпросът ми към господин Байчев е следният. Господин Байчев, как ще решите проблема с липсата на лекари в спешния център, след като спешният център е на директно подчинение на Министерството на здравеопазването и няма нищо общо с община Карнобат? И как ще решите проблема с липсата на специалисти в МБАЛ Карнобат, като бъдещ кмет на община Карнобат? Господин Байчев, заповядайте. Независимо, че значи да започна оттам отзад напред. МБАЛ Карнобат, принципал на МБАЛ Карнобат е все пак община Карнобат. Чрез Общински съвет Карнобат можем да отпуснем допълнително средства или да вдигнем капитала и по този начин да се вкарат допълнително свежи средства за заплати. А що се... Добре. А що се отнася до спешна помощ, безспорно там трябва да се води друг вид политика по привличане на кадри. И както би каза преди малко господин Димитров, дали с апартаменти, дали с нещо друго, но е въпрос на инициатива и на ръководството на спешния център, както това нещо трябва да стане съответно с разговори с община Карнобат. Така, господин Димитров, имате ли въпроси? Въпрос. В рамките на минута. Набързо в рамките на минутата. Не съм юрист, но не си позволявам да нарушавам законите. Пари за заплати общината няма как да даде по закон. Въпросът ми е как ще се разширява домашния социален патронаж, доколко. Ние преди 15 дена го разширихме. Удвоихме му капацитета, има и нова кола. На къде ще се разширява? Има ли потребност за това? Господин Байчев. Последно, което водихме разговори, има желаящи хора от село Сегмен и от село Сърнево също да се включат. Така че, ако говорим за разширяването, има достатъчно желаящи хора. От 180 стигнахме на 300 капацитет. И търсим хора, за да го запълним този капацитет. И това е от 20 дена работи домашния социален патронаж, разширен. Но вие явно нямате информация какво става в общината. Аз съм виновен, защото не реже ленти, за да го открием. Така, нека господин Байчев. Така да и... се доискаже. Да, разбира се, няма проблеми. И явно тогава, че информацията за разширение социален патронаж не е стигнала до хората от Сегмен и Раклица. Неми кмета да си изял вестника. Така, добре. Нарушаваме регламента. Уважаеми зрители, уважаеми гости в залата, втора основна тема приключи. Сега сте вие. Всеки един отбор има право на въпрос към избрано от тримата участници. По теми здравеопазване, социална политика, трудова заетост, отношение към възрастните хора. Заповядайте, господин, само на микрофона. И към кого е въпросът ви? Добър вечер на всички. Към господин Димитров, в крайна сметка. Той в момента Какво? кмет на тази община. Аз искам да задам следния въпрос. Благодаря. Така. Има сигурно време изпълняваш длъжността кмет, нали? Да. По закон. Господин Желю Георгиев, точно така. В крайна сметка аз искам да задам един прост въпрос. Господин Димитров, защо всичко това не се е случило през изминалите 4 или 8 години, това, което трябва да се случи за болницата? Конкретно, аз слушах много внимателно вашето изложение относно стипендиите, които ще учредите за бъдещи лекари, които трябва да се върнат в Карнобат. Моят въпрос е,
Защо това не беше направено през изминалите периоди? Добре. И още един въпрос. Като става въпрос за болницата, искам да попитам колко средства по един или друг начин е отделила община Карнобат за този така важен сектор в нашата община. Благодаря ви. Господин Димитров, вие сте. За една минута как да отговоря на два въпроса? Постарайте се. Защото политиката за изискуеми лекари бройка, за да съществува една клинична пътека, експериментално я въведе вашата политическа партия преди 3 години и постави малките болници на колене. И тогава се изостри кадровия въпрос. Колко средства? Минимум по 40 000 лева годишно отделяме допълнително. Така беше изградена оградата на болницата, машините за хемодиализа, тази година оборудването, цялостно преоборудване на кабинета по физиотерапия. Пари отделяме обаче сега, защото вече имаме виждането, че болницата ще съществува. Защото и парите, спечелени по Националния фонд Козлодуй, дават възможност, дават гаранция за 5-годишна устойчивост на болницата от тук нататък. Иначе можехме да влагаме общински пари, без да имаме гаранция, а че някой няма да дойде и да я вземе на безценица. Имате още 15 секунди. Бях изчерпателен, казахте да бързам. Добре. Имате ли право на още 2 въпроса имам публиката? Заповядайте. На микрофона, госпожа. Изберете се в момента господин Крумов и господин Байчев. Са на прицел, тъй като на господин Димитров беше му зададен въпрос. На всички, аз съм лекар. Искам да попитам господин Крумов за този здравен регистър. Нещо не ми стана и на мен ясно. И с какво той ще подобри здравния статус на нашите съграждани. Само на господин Байчев искам да кажа, че повечето от стоматолозите в града разполагат с рентгенови апарати, така че не сме сметнали за целесъобразно да подновим рентгена за зъбния рентген в болницата. Благодаря, госпожа. Господин Крумов, конкретен въпрос към вас. Отговарям. Аз не съм казал, че този здравен регистър ще подобри здравния статус на жителите на община Карнобат. Споменах го този здравен регистър, насоченост към социален аспект. Тоест, нашите възрастни баби, дядовци, майки, бащи, които са с по-голямата част с изключително ниски пенсии, когато влязат за едно лечение в някои от отделенията в МБАЛ Карнобат и после нямат възможността да закупят съответните медикаменти за последващо домашно лечение, община Карнобат с някаква сума според възможности на бюджета на община Карнобат да им помогне, за да си завършат качествено лечението в тях. Добре, благодаря, господин Крумов. Ще има ли въпрос към господин Байчев по втора основна тема? Само той остана пренебрегнат като кандидат, на който да бъде зададен въпрос. Има ли въпроси? Няма да има. Добре. Продължаваме по трета основна тема в днешния дебат за Карнобат, а именно образование, култура, младежка политика и спорт. Първи по регламент има думата кандидата за кмет на община Карнобат от ГЕРБ Владимир Крумов. 4 минути, господин Крумов. Един от основните аспекти в моята бъдеща програма за следващото 4-годишно управление на община Карнобат е заложен. Той е разработен съвместно с колегите от Реформаторския блок, които ме подкрепят доста активно, изграждането и създаването на колеж по земеделие на територията на община Карнобат. Така ще развия в няколко думи тази наша идея. Вече е изговорено. Изговорено е това със съответния университет, под който ще бъде шапката този колеж. Имаме базата, имаме институт по земеделие, който е един от най-добрите институти по земеделие на територията на цялата държава. Преди се казваше Института по ечемика, сега Институт по земеделие, както и да е. База, където те могат да провеждат практики тези студенти. Имаме хабилитирани преподаватели, съответно доценти, доктори, професори, които няма да бъде нужно да си вкарваме отвън. Имаме ги на територията на община Карнобат, които живеят и се развиват на територията на община Карнобат. Този колеж, всички ние имаме деца. Община Карнобат, както казахме, е земеделска община. Всяка седмица, когато получим
местния общински безплатен вестник Карнобатски глас. На последната страница има поместено от големите земеделски производители, големите фирми. Търсим агрономи, поливъди, животновъди и ред други такъв тип специалности. Ние предлагаме съответно община Карнобат, чрез съдействието на кмета на община Карнобат и Аграрния университет в Пловдив, да направим един такъв колеж, в който да се обучават средногодишно 300 до 400 студента и след това да имат възможност приоритетно да завършат бакалавърската си степен в Пловдивския университет. По този начин нашите деца, които са тук, няма да е необходимо да ги пращаме, които искат да се развиват в земеделието, да ги пращаме да учат в Пловдив, Стара Загора, да плащаме квартири, да плащаме издръжки. Те ще учат тук, ще бъдат близко до нас и ние пряко ще наблюдаваме тяхното развитие. Съответно, те ще намерят поприще в съответната община. Всички знаем, че община Сунгурларе също е земеделска община. Община Средец също е земеделска община. Община Айтос същото. Там също те ще могат да намерят своето поприще и развитие и да пътуват от нашия град, да работят там, да се върнат или да работят в нашия град. По този начин и земеделските производители ще посетят подкрепата. Съответно ще дойдат други студенти от други градове. Ще наемат квартира в община Карнобат. Ще си харчат парите в община Карнобат. Заведенията ще усетят ръст. Хората, които дават под наем апартаменти също. И ще има много млади хора, които като дойдат отвънка могат да решат да останат в община Карнобат. Ще създадат семейства, ще има деца и по този начин ще увеличим приръста. Второ, за култура. Знаем, че читалището в община Карнобат спечели проекта имат парен котел. В смисъл котел за парно. Моята идея е в следващото управление да се кандидатства пак по проект, община Карнобат да направи всичко възможно, читалището да бъде изградена инсталацията за парното отопление. Защото през зимния период, знаем вънка, ако е 10 градуса, в залата на читалището е 5 и то остава затворено за представления и за култура. А в община Карнобат и липсва точно това. Театри гледаме рядко, куклен театър, да не казвам от кога моето дете не е идвало да гледа в община Карнобат, говоря в Бургас. Искам тук да се случва точно това. Община Карнобат в лицето на кмета може да направи това. Специално за читалището, за парното ще настоявам много здраво да се случи, за да може да се развива културно-масова дейност на територията на община Карнобат. Още 30 секунди, господин Крумов. Възползвате ли се от тях? Си ги запазя за... Добре, минута и половина, обращението напомнете накрая за всички, финал. има господин Крумов. Така, господин Димитров, господин Байчев, по трета основна тема, това, което чухте от господин Крумов, заповядайте, като въпрос. Господин Димитров, имате ли въпроси? Не. Господин Байчев? Не, няма да задам въпрос. Също нямате въпроси. Добре, тогава по регламент 4 минути на Георги Димитров, здравеопазване, образование, култура, младежка политика и спорт. Господин Димитров, вие сте. Искам да кажа на господин Крумов, че като кмет ще го подкрепям всякак за реализиране на тая идея, на каквато и позиция да се намира той. И да не се чувства, че съм му откраднал идеята. Много е добра. Трудно осъществима. Що се отнася до читалището, мисля, че не бива да чакаме европейски проекти. Малко по-късно ще дойдат. Около 36 милиона струва КСС-то, 36 хиляди лева струва КСС-то на количествено стойност сметка е това за подмяна на отоплителната система. Мисля, че общината може да си го позволи през общинския бюджет, иначе се мотаем още 2 години и ще изпуснем 2 ценни години. Проблемите обаче за образованието са другади. Те са в настоящата ни система. Имаме 8 училища. С материалната база за тези, които се намират в Карнобат, сме се справили. Говоря тая, която е необходима за учебния процес. Там куцаме с базата за физкултура и спорт. И сега имаме готовност, защото поканата е вече пусната в обращение, сроковите са много малки, условията са много сложни. Започваме с училище Кирил и Методий, защото условието е на 2 училища да бъде изграждан един модерен физкултурен салон. Там имаме пряка готовност и ще кандидатстваме веднага. Що се отнася до училище Христо Смирненски и училище Христо Ботев, въпросите са малко по-сложни, в момента се проучват. Проблемите ни в другите 3 училища, с изключение на това в Антимол, където децата по-малко растат,
Соколова и Кликач са на изкуствено дишане. И ако общинския бюджет не ги подкрепя по някакъв начин да ги дофинансира, има опасност те да бъдат закрити. Политическо е решението на Общинския съвет да не се закриват. Където сме закрили училище, тръгва на закриване селото. И мисля, че и в бъдеще новоизбраният Общински съвет ще поддържа тая политика. По отношение на образованието, тъй като оперативна програма Наука, образование и интелигентен растеж не дава възможности за пари за инфраструктура, ние ще се възползваме основно от оперативна програма Региони в растеж. Там, където има нужда от допълнително финансиране, става дума главно за енергийна ефективност. Даже там сроковете са много кратки. До 15 марта трябва да сме готови с проектни си предложения и то за сума от 5 милиона лева. Има страшно много работа. По отношение на съдържателната част на образователната система, амбициите ни са тя да бъде насочена към местната икономика. Да започнем подготовка на кадри във всички общински учебни заведения, подчертавам, защото имаме професионална гимназия, която не е общинско училище, чрез СИПове или професионализирани паралелки да подготвяме кадри за нашата местна икономика. В това число и за социалните дейности, за които споменах, защото ние там ги обучаваме по 3 дни. Оставете, че им даваме по една мизерна заплата, защото такива са стандартите в момента, но искаме те да бъдат и медицински сестри, и камериерки, и готвачки, и какво ли не с една голяма отговорност. Докато хора, които метат навън с метлата, не носят отговорност даже за своята метла. 3 секунди имате, господин Димитров. 3 или 30? 30 секунди. Ще продължим да надграждаме спортната база. Останаха ни 2 площадки, които в ранна пролет ще затревим и общо взето ще завършим комплекса около стадиона. Влизането на отбора в В-група показа, че тия нови седалки, които построихме, са малко и ще трябва да търсим възможност през оперативна програма или през общинския бюджет за тяхното удвояване. Така, приключихте. Господин Крумов, господин Байчев, имате ли въпрос към това, което чухте от господин Димитров? По трета основна тема – образование, култура, младежка политика и спорт. Господин Крумов. Аз имам един въпрос към Заповядайте. господин Димитров. Как виждате развитието на Общинския футболен клуб за в бъдеще? Ще отделите ли повече средства, за да продължи той да носи радост на жителите на община Карнобат с изявите си в В-група, а защо не до година и Б? Господин Димитров. До година Б е мечта. Макар че има мечти, които се сбъдват. На първия въпрос основния казвам да. Аз и в момента ги подпомагам, включително и лично. Да, след като има резултати, след като е станало потребност за нашите съграждани, мисля, че няма да има проблем Общинския съвет да увеличи субсидията за футболния клуб. Живот и здраве, нека ги видим в Б-група. Добре. Господин Байчев. Нямам въпроси. Нямате въпроси. Така, продължаваме по-нататък. Вие сте наред, господин Байчев. 4 минути по трета основна тема. Заповядайте. Предвид динамиката на общественият живот и социално-економическото развитие на нашата община, безспорно образованието ни е важен фактор в развитието на общината. Но считам, че то трябва да бъде строго прагматично насочено. В настоящия момент имаме техникум, имаме и общообразователни училища. Мисля, че техникумът, макар и държавно училище, трябва да дава повече кадри на общината, защото ние сме тук известен земеделски и лозарски район, а липсват кадри именно с такава насоченост, които да са насочени в земеделието и в лозарството. Отделно от това има достатъчно транспортни фирми в града, които повечето служители към настоящия момент са им от други общини шофьори. Не зная как стана, но шофьори с категория С, които буквално произвеждахме на конвейер в професионалната гимназия сега, вече липсват в община Карнобат. Също така трябва да се помисли относно подобряването на материалната база в училищата и общинските детски заведения.
там децата на общината прекарват целия си ден и е хубаво да получават, освен забавленията, и едно качествено образование. За пример, тук бих дал училище Христо Ботев и моите поздравления, нали, към който присъства тук заместник директора, които имат съвременна обучителна зала. Аз лично съм бил там. Също така трябва да бъдат създавани и езикови центрове за обучение, съвместно заедно с училищата, а също така да се наблегне и на вечерното образование, вечерната форма на образование, тъй като, за съжаление, се оказва, че доста хора в община Карнобат нямат основно или имат само основно образование. Също така бих желал да се подобри материалната база на читалищата в общината. В момента пътуваме доста, обикаляме, виждаме, там нещата, определено мога да кажа, особено по селата, са трагични. Издирване и опазване на културното и историческото наследство. Мисля, че освен крепостта Маркели, има и други местности, които бихме могли да ги развием като туристически обекти, а и самата крепост Маркели към настоящия момент, смея да твърдя, доста съм пътувал, доста съм виждал, не е актуална като обект. Ако някой дойде, първо няма да повтори и второ няма да препоръча на някой да дойде тук да се загуби времето. За съжаление го казвам това. Желая също така да подпомагаме фолклорните групи към читалищата, тъй като по този начин ние ще помогнем на по-възрастните хора от селата да осмислят своето ежедневие. При тях няма друг културен или социален живот, освен да отидат в читалището, и обикновено това е свързано с песни или някакви фолклорни традиции, които те разиграват и по този начин се осмислят ежедневието. Другото, което искам да кажа, е да се популяризира отново междуучилищните състезания. Освен че децата ще спортуват, по този начин това е една основа, една база за бъдещи спортисти от град Карнобат. Добре, благодаря ви, господин Байчев. Да чуем, има ли въпрос към това, което чуха от вас, господин Крумов и господин Димитров? Господин Димитров, имате ли питане към господин Байчев? Снисходителен съм, нямам. Господин Крумов, вие ще възползвате ли? Не. Добре, тогава е ред на публиката. Заповядайте, уважаеми гости в залата. Заповядайте, госпожа. Изберете си един от тримата кандидат-кметове, на който зададете въпрос по тези теми, които чухте в момента. Казвам се Антонията Стоянова. Въпросът си ще го задам към господин Байчев. Вие сами ще се направите извод, защо го задавам към него. Малко само една скоба ще отворя, защото към настоящия момент това не е направено. Какво и какви са вижданията в политиката и предизборната програма на господин Байчев по отношение на децата със специални потребности? И по-конкретно въпросът ми е следния: как ще се ангажира той по повод достъпната архитектурна среда в детските заведения? Добре, разбрах, господин Байчев. Заповядайте. Преди малко дадох пример с училище Христо Ботев. Сега ще дам обратния пример, тъй като хора ме попитаха, на нас ще ни е трудно да влезем да гласуваме там. Така че най-малкото, с което, понеже ме попитахте лично, бих направил така, да разговаряме с директорите на съответните заведения, да направим по-достъпна средата. Що се отнася до програмата ми, разбирам, че вие сте лично заинтересована там, тъй като все пак работите това. Ще ви отговоря последния начин. Децата с специални потребности са по-особен вид деца от тази гледна точка, че те имат проблем в здравното си или в психическото си развитие и действително имат една по-голяма нужда и едно по-голямо внимание да им се бъде обърнато на тях. Разбирам, че към настоящия момент са малко учителите, които се занимават с тях, но все пак това е и задължение на директорите на съответните учебни заведения
да вземат и да потърсят такива хора, които могат да работят с такива деца. Добре, разбрахме ви. Има ли въпроси към господин Крумов и към господин Георги Димитров от вас? Ако имат такива, заповядайте, микрофонът е ваш, те ще ви отговорят с, надявам се, достойно с интерес. Заповядайте, госпожа. На този микрофон тук, заповядайте да ви чуят хората и да ви запишем. И се представете и към кого е въпросът ви. Аз първо да попитам, тъй като не съм от поканената и съм от политическа формация, която участваме съответно само нямаме кандидат за кмет, не подкрепяме и никого от формация Задайте Народен съюз. по тази тема въпрос към господин Димитров или към на господин Народен Крумов. съюз, които участваме в бюлетините за общински съветници под номер 1. Дайте въпрос. Въпросът ми и към тримата е съответно. Няма как. Господин Байчев вече не в момента... искам и към тримата да ми отговорят специално за тема образование. Дали предвиждат, нека да започнем по редността, както беше, дали предвиждат и детските градини да минат на делегирани бюджети, както са и училищата в момента. И съответно втори въпрос имам. Казахте към кой мога да го отправя? Значи регламента както и да е. Трябваше въпрос към господин Крумов и към господин Димитров. Така, и към Добре, той ще отговори, господин Не, Байчев. тримата държа да отговорят на въпроса за делегираните Ще бъдат ли бюджети. въведени делегирани Точно така, бюджети в детските градини? И съответно към господин Димитров, какво се предвижда по отношение на културата при нас, най-вече към киното, което на този етап нищо не се прави. Добре, по киното в Карнобат, Не се. благодаря ви. Господин Байчев, така и така отговорихте. Може ли да бъдат въведени делегирани бюджети в детските градини? Според мен може да бъдат въведени такива делегирани бюджети. Въпросът е дали съответната детска градина, детско учебно заведение има необходимия капацитет и специалист, който все пак да ръководи този бюджет и да го следи за изпълнението му. Добре. Господин Димитров, вие как мислите? Не. Не. Правили сме изследвания. Не могат да се самоиздържат на делегирани бюджети. Имах желание да го направим, за да бъдат самостоятелни, но се оказа, че не се вързват сметките. Водили сме много разговори по този въпрос. Комисията по образование, спорили сме. Те поискаха делегиране само на заплатите, но това е невъзможно. Няма такъв вариант. Що се отнася до киното, госпожа Петрова, 2 пъти кандидатстваме. Първия път по оперативна програма регионално развитие в предния програмен период. Оказа се, че програмата е написана така, правилата са такива, написани така, че ние бихме могли да го реновираме, ако то беше действащо кино. Ама то изгоря. Не е действащо. Сега е втора резерва. Стевки, така ли е? Втора резерва в Министерството на културата по една схема. Моля? БГ08, да, това е схемата. Резерва сме, има икономисани пари, ама дали ще стигна до нас, не знаем. Добре. Ще продължим да кандидатстваме. Проектът е много красив. Аз мисля, че даже вие бяхте при приемането на проекта. Господин Крумов, според вас могат ли да бъдат въведени делегирани бюджети в детските градини? За да се въведат делегирани бюджети в детските заведения, детските градини, това е една изключително голяма отговорност. Моето мнение е, че на този етап няма как това да се случи. Оставам отворен за в бъдеще да го говорим, да го изследваме, да правим съответните анализи, дали те ще могат съответните детски градини да се справят с бюджета, който ще имат, но за сега моето мнение е, че не могат. Добре. Последен въпрос. Има ли от публиката? Заповядайте. Добър вечер. Представете се. Валентин Ганчев, към господин Димитров ми е въпроса. Слушаме ви. Господин Димитров, казахте, че остават 2 площадки спортни за довършване. Вие запознати ли сте с качеството на новоизградената площадка, спортното игрище долу на стадиона? Сред експерти се твърди, че до нова година той ще остане без трева. Така, господин Димитров, конкретен въпрос. Валю, за коя? Тая дето е на изкуствена трива. Вчера мина приемателна комисия и я приеха специално, не е без забележки. Не съм специалист. Аз имам претенции към другата, която е гладката, че има 3 локви върху нея. Да, там имам претенции. Вчера мина проверката, написани са забележки, изпълнителя носи отговорност, мисля, че 5 години е гаранцията. Но тая за тревата нямам информация да има някакви проблеми. А за двете новите става дума между тези площадки и другото игрище, които изгради господин Боев.
Там е празното място, където мислим за затревяване и за разработване на тренировъчно игрище, за да не играем, да не правим тренировките на основното игрище. Добре. Благодаря, господин Димитров. Уважаеми зрители, уважаема публика, преминаваме към четвъртия последен кръг на дебата за Карнобат. Четвърта основна тема е именно благоустрояване, зелена среда, екология, пътна, транспортна и техническа инфраструктура и превръщане на общината в едно по-добро място за живеене. 4 минути. Господин Владимир Крумов, кандидат за кмет на община Карнобат от ГЕРБ. Вие сте. Пак ще се върна в началото това, което казах. Активно, много активно, в следващата една година, две, националната програма за саниране на панелните жилища ще направя всичко възможно процесът да бъде ускорен, да бъдат изпълнено качествено тези блокове. Направил съм редица срещи, тъй като, разбира се, сме в предизборна кампания. Всички живущи по булевард Москва имат страшно оплакване от тежкотоварния трафик на тежкотоварни камиони. Там има един доста амбициозен проект, който действително не е от днес, не е от вчера, доста отдавна е, за изграждането на един обходен път, който да свържи Ришки проход с изхода към автомагистрала Тракия, да обиколи града, където да изведе тежкотоварни превозни средства, които нарушават настилката на булевард България и тормозят нашите съграждани. Това, което поемам като ангажимент, ще направя всичко възможно, тъй като там процедурата е тежка, има много административни точки, които трябва да се изпълнят, трябва да мине през много решения на Общински съвет, трябва да има и съдействие на държавата, но го поемам като ангажимент и ще направя всичко възможно този проект, като давам пример пак с обхода на Малко Търново, който имаше редица проблеми, но в крайна сметка се случи, да се случи това е в Карнобат и най-накрая вече тежкотоварният трафик да бъде изнесен от града. Тези тежки автомобили създават предпоставка и за пътно-транспортни происшествия, както казах вече, тормозят и нашите жители. Второ, благоустрояване. Казвам пак между блоковото пространство. Задължително да се изградят паркинги, зелени площи, детски площадки. Ние имаме деца, имаме възрастни баби и дядовци, които искат да излязат навънка на въздух, да седнат на една много хубава пейка. Имаме деца, които искат да играят. Ние, като излезем с нашите семейства, също искаме да гледаме зеленина, спокойствие. Между блоковите пространства при всички положения ще направя всичко възможно за 4 години да се отделят средства от общинския бюджет, а и по възможност по европейски програми, съответно и с помощ от правителството да се изградят такива площадки. Второ, аз, понеже казах, съм от 9 години, всички, които са родом от Карнобат, знаят, това съм го слушал от много хора, дядо Димчев Бир как е бил залесен. Сега е една гола поляна. Преди 3 или 4 години, по спомен говоря, ние с нашата група направихме една акция и засяхме 69 дръвчета. Точно след 20 дена тези дръвчета бяха отскубнати. При всички положения там ще направим всичко възможно да го облагодим този район. По посока село Хаджиите, всички знаем пътя за хижда в Соколово в ляво, в дясно има една много хубава полянка, като имам идея тази полянка да се направят беседки, барбекюта, пейки, където могат спокойно нашите съграждани през уикенда да отиват, да се стават пикници и да се забавляват и да отпускат от напрегнато ежедневие през изминалата работна седмица. 15 секунди. Може да си ползвате и минута и половина, имате още спестено време. Това е за сега. Добре, Владимир Крумов с 4 минути по последната тема. Господин Димитров, господин Байчев, ще се възползвате ли от правото си на въпроси към това, което чухте? Господин Димитров. Господин Крумов, аз се занимавам отдавна с този обходен път. Познавам 4 варианта на обходния път. Проектантски екипи, запозната е включително министър Павлова, 2 пъти като министър, 1 път сега и 1 път в предния мандат. Проблема е тежък, защото е финансов. Възложиха го на Агенция Пътна инфраструктура. Уважаеми приятели, нямат пари да закърпят дупките. Онен ден хвърлиха 2 шепи асфалт
и той се изкърти на третия ден. Това нещичко струва около 10 милиона лева, което искаме. Последният вариант беше да прескочи линията и да излезе чак на разклона за Вълчин, по обходния път за Карнобат. Проблема е, че оперативна програма транспорт не може да финансира този проект, а от националния бюджет да чакаме средства. Уважавам мечтата ви, аз съм я имал. Минута ви приключи. Трудно ще стане. Добре. Господин Байчев? Нямам въпроси. Не се ползвате от правото си на въпроси. Тогава, господин Димитров, слушаме вашите 4 минути по последната тема от днешния дебат, а именно благоустрояване, екология, пътна, транспортна и техническа инфраструктура, превръщане на Карнобат в едно по-добро място за живеене. 4 минути. Господин Премиеров, много теми сте натрупали и то широко мащабни за 4 минути. Мисля, че ще се справите. Както вие, така и останалите участници го доказаха перфектно за 4 минути. Почвам от не най-лесния, но въпросът, който е сравнително решен. Екология, пречиствателна станция и тъй наречения воден цикъл на Карнобат е спечелен проект за 36 милиона лева. Той е в групата на буферните проекти за около 315 милиона готови проекти с играни обществени поръчки, които могат да стартират веднага. Утре, 14-ти, пристига проверката на Джаспър, за да направи проверка на площадките и всичко това, което е готово по проекта. Имаме уверенията на министър Василева, че след като мине проверката, при положително становище ще стартира. Притоварна станция Карнобат готова е. Оказа се тежко бреме за Карнобат. Имаме да решаваме въпроси с две инсталации. Едната е компостираща, защото сега се налага да носим строителни отпадъци на 46 км, много обемни, а нямаме какво да ги правим. Това се финансира по европейските програми. Другият ни проблем обаче, който трябва да решим, за да намалим транспортните разходи, с сепарираща инсталация. Няма открито финансиране, освен да търсим други алтернативни финансови инструменти. Международната банка за развитие, Европейската инвестиционна и това, което споменах. Джереми, Джаспърс или наши други инструменти, но ние няма да се оправим с такса смет, тя е в рамките на 1 милион и 100 хиляди лева, ако продължим да плащаме депониране на 10 хиляди тона отпадъци и тяхното транспортиране до новото сметище в Братово. По отношение на благоустрояване не разполагам с достатъчно време, но освен въпросните 12 блока, които подлежат на саниране и възможността да санираме индивидуални жилища на социално слаби, каквито са изискванията на програмата Региони в растеж, ще реализираме 5 км велоалеи в Карнобат и 23 междублокови пространства, главно по улица Москва и квартал Възраждане. Аз нямам възможност да изредя всички обекти, но тук влизат реконструкция, рехабилитация на предград площад и зелените площи, гробищен парк, новата част, улици в Карнобат, съответно по капиталовата програма и по национални програми. По отношение на екологията имаме още един голям проблем, който възникна през последните месеци, създаде напрежение в Карнобат. Ние в момента имаме сключен договор с частен приют за кучета. Оказва се, че още тук сме в конфликт на интереси. Хората нямат интерес да намалят популацията на кучета, защото ще останат без работа. Харчим 35 хиляди лева грешни пари, наши пари от данъците. Записал съм го в своята програма. След като бъда подкрепен, още следващата година ще заложа в общинския бюджет изграждане на общински приют за кучета. Струва не повече от 70 хиляди лева. Ние харчим сега 35 хиляди лева всяка година и резултатът е почти нулев. Още повече изградихме първия етап на зоокъта, ще изградим и следващи. Там ни трябва ветеринарен специалист, който може да върши и двете неща в приюта и много изграждащия се и изградения вече зоокът. По отношение на пътна, транспортна и техническа инфраструктура, освен задачите по улици и пътища, с гоненето на синергичния ефект, в смисъл първо да направим водопроводите и канализациите и тогава да асфалтираме и да правим тротуарите, ще решим и някои други проблеми на инфраструктурата. Аз не го поставих този въпрос в темата образование. Искам сега да ви кажа, че ние имаме готовност
без да занимаваме с съдействието, но без да го възлагаме на директорите на училища, да направим средата достъпна. Има възможност още сега ние асансьорите да ги направим в 3 училища. Ботев, Кирил и в Смирненски по оперативните програми. Въпросът е, че трябва да избързаме с проектирането. Сроковете са изключително кратки. 15 секунди ви остават. Да ги запазя за последните 2 минути и половина. Добре. Господин Крумов, господин Байчев, въпроси към експозето по последната тема на господин Димитров. Господин Крумов, ще се възползвате ли от правото на въпрос? Да, Заповядайте. Господин Димитров, по повода с кучетата, проблема наистина е много сериозен. Допреди няколко месеца служители в приюта, а и други жители твърдяха, че община Карнобат си е решила проблема с кучетата. Ние видяхме, че не е решен. Лично съм разговарял и с служители по детските градини, които след като децата се хранят, остават така отпадъци от тяхното хранене. И са направили предложение на тези хора от този период, защото при тях оправданието, че не прибират кучета, че нямат пари за хранене. Те са направили предложение тези хора да минават да събират тези отпадъци, хранителни отпадъци и да хранят кучетата. Това се е случило в рамките на 2 седмици и после са спрели. И в следващия момент чуваме, че харчим 35 000 от общинските пари на нашите съграждани за този период и чуваме, че нямат пари за хранене, след като тези хранителни отпадъци могат да се използват от детските градини. Защо до сега не беше упражнен такъв контрол и защо 8 години се харчат пари? С 2 думи, харчат се пари, а не се свършва нищо. Много хубава идея за изграждането на новия период, приветствам я, но до момента трябва да си дадем отговор на няколко въпроса, защото жителите 8 години? Карнобат ни питат. Какви 8 години? Осем години да съществува приюта за кучета. Нямам такъв спомен. Нямам такъв спомен. В залата има хора, които се занимават с приюта за кучета. Страната има всичко 8 приюта. Това е цифрата 8. Но той е съществувал 3 години. Добре, 3 години. Има проблеми с начина, по който да бъдат контролирани. Разбирайте, че не мога да назнача човек за контролер там. Аз кого назначавам, предпочитам да го назнача за ветеринарен лекар, а не да го контролира. И работата ни е ефективна. И ви казвам, че има конфликт на интереси. Конфликтът е в това, че човека, с който съм подписал договор и говорим, че осферипелите кучета трябва да бъдат евтаназирани, се влияе от жена си, която е председател на дружеството за защита на животните и казва, процедурата е много сложна и не можем да ги евтаназираме. А че те имат интерес да има повечето кучета, за това им осигурява работа. Че се изписват на фактурите педигри, пал, мешана скара, едва ли не и пържоли, с какво ли не ги хранят. Вие в същото време ми казвате с храна, която е отпадъци. Да, тя сигурно също трябва да минава на някакъв контрол или някой да минава да я събира. Аз предпочитам тази дейност да е общинска, защото ние ще можем да осъществяваме по-качествен контрол и затова ви предлагам идеята да се създадем общински. Още повече ще решим въпроса и с ЗООКът. Така. Господин Байчев, пак ви питам. Въпрос? Няма въпрос. Добре, тогава преминаваме към вас. Последно експозе по последната, основна 4-та тема. Тодор Байчев, кандидат за кмет на община Карнобат от БСП. 4 минути, заповядайте, господин Байчев. Благодаря ви. Считам, че община Карнобат трябва активно да се партнира с държавните институции за извършване на ремонт и реконструкция на пътищата в общината, което от своя страна ще доведе до съкращаване на времето за транспорта, а оттам и на транспортните разходи, и както и увеличаване на комфорта при пътуването. Бихме желали едно развитие на общинската инфраструктура, включително и в селата, като се наблегне на рехабилитацията на всички четвъртокласни пътни мрежи, които свързват малките населени места с общинския център. Така хората, които имат собствени автомобили, ще имат един по-добър достъп до общинския център. Приоритет при рехабилитация ще имат улици, които не са асфалтирани в града и малките населени места. Също така бихме желали да направим една програма, при която приоритет ще имат вече амортизираната улична мрежа или тази, която има
на тази, на която предстоят текущи ремонти чрез средства с общинския бюджет, а също така да се търси възможност за финансиране от европейските програми. Също предвиждаме рехабилитация и изграждане на нови елементи от уличната мрежа в Карнобат, както и в останалите населени места, улично осветление и тротуари. Създаване на нови места за отдих и грижа за вече създадените такива, тъй като имаме така няколко лоши примера в община Карнобат, но създадени площадки, които буквално са опропастени от нашите съграждани, за което вина няма общината, но мисля, че поддръжката и контрола и охраната би трябвало да бъде засилено върху такива места. Постоянен контрол на замърсителите, както каза господин Димитров, ясно е в града кои са замърсителите. Имаше няколко невралгични проблема последните месеци. Може да се контролира това, така че трябва да се наблегне в контрола относно тези замърсители, които са няколко, подчертавам това, няколко и се знаят кои са. Използване на програмите на заетост за почистване на населените места. Също така тук бих искал и като допълнителна работна сила да впрегнем и хората, които изтърпяват наказанието пробация, тъй като това е една работна сила, която може да се възползва, тъй като те са осъдени да полагат обществено полезен труд и бихме могли да ги използваме. Също така би трябвало да доставим повече съдове за събиране на битови отпадъци. Мисля, че към настоящия момент проблема трябва да бъде решен в две посоки. Или повече съдове, или по-често преминаване на сметосъбиращите машини. Тъй като един път в седмицата е крайно недостатъчен, особено за селата. Също така реализиране от пакет от мерки за подобряване на транспортното обслужване на гражданите. Мисля, че е крайно време да бъдат ревизирани договорите на транспортните фирми, които обслужват общината. В много от населените места разписанието не се изпълнява. Не се изпълнява не поради някакви метеорологични или други условия, а поради прищявка на транспортната фирма, която счита, че няма да има пътници, или пък някой се бил обадил да не отивал микробуса и тем подобни. Считам, че такова поведение е неприемливо и контролът от страна на общината трябва да бъде навременен. Добре, благодаря, господин Байчев. Последни въпроси от вас, господин Крол, господин Димитров, към това, което чухте. Аз нямам въпроси. Господин Димитров. Искам да разбера по коя оперативна програма ще бъдат ремонтирани четвъртокласните пътища, както казвате. Транспорт, региони в растеж, по коя? Господин Димитров, вие сте наясно, че по които програми има възможност, ние трябва да използваме и да работим по тях. Господин Байчев, няма такава оперативна програма за следващите 7 години да дава възможност за рехабилитация на улици и пътища. Запомнете го от мен. Господин Димитров, само миналата година на град Карнобат бяха отпуснати 1 200 000 от правителството на Орешарски. Дай Боже, Бойко Борисов, имаме тук негови представители, да ни отпусне още 1 200 000. Но не дейте да пренебрегвате всички възможности, само защото не са на лице към настоящият момент. Вие говорите за оперативна програма, явно не правите разлика между оперативни и национални програми, но това е друг въпрос. Добре, чухме отговора, господин Байчев. Уважаема публика, заповядайте. 3 въпроса към избран от вас кандидат. Заповядайте, господине, представете се. Спарух Иванов се казвам, кандидат за общински съветник от БСП. Моя въпрос е към господин Димитров, тъй като специално по последната тема доста пъти го чух да използва думата контрол и пак контрол. Искам да попитам, имаме общинско предприятие в Карнобат, на което за последната година му е отпуснат бюджет от 980 000 лева. Какъв контрол е упражнен спрямо него и защо няма никакъв отчет как са изразходвани тези пари? Благодаря. Господин Димитров, вие сте. Не е вярно, че няма никакъв отчет. И контрола върху работата на общинското предприятие се осъществява в няколко насоки. Вътрешноведомствени
и този на Сметната палата, която има право да ни проверява. И проверката приключи една седмица преди да изляза в отпуск. Бяха заверени отчетите, забележете, без забележки, без резерви. В общината такова заключение получават не повече от 5-6 общини. Ние го получихме без резерви. Добре, благодаря ви. Други въпроси? Заповядайте, госпожа. Добър вечер на микрофон. Въпросът ми е към вас, господин Димитров, във връзка с санирането. Председател на сдружение съм, едно от 7-те регистрирани. Въпросът ми е, има ли изготвена обществена поръчка за техническо обследване? Ако има такава, защо не е обявена и защо се чакат зимните месеци, съответно, когато нищо не може да се свърши, да бъде обявена евентуално? Или може би до година? 2015? 16, извинявам се. Това ли е въпросът ви? Да. Заповядайте, господин Димитров. Да, обществената поръчка е готова. Преди да изляза в отпуск, беше тръгнала за предварителен контрол. Така ли е? Кремена, помогнете ми. Така ли е? Което означава, че след като се върне от предварителен контрол, тя ще излезе в публичното пространство. Не смятайте, че по-рано от пролет ще стане. Извинявайте, независимо от позициите ми в Министерството на регионалното развитие, аз нямах предварителната информация на някои общини, ръководени от мои колеги от политическа партия ГЕРБ. Община Благоевград депозира своите документи буквално на първата седмица, след като беше обявена поканата. Ама за да стане това, разбирайте, че те са имали някаква готовност и отиват на 120 блока. Ние отиваме само на 12, до сега имаме 7. На пролет, Евгения. На пролет ви отговора. Имаме ли още въпроси? Заповядайте. Представете се и към кого е въпроса ви. Казвам се Куни Събев, гражданин съм на Карнобат. Въпросът ми е към кандидата за кмет на левицата. Господин Димитров, от тази вечершната дискусия получихте ли идеи от вашите опоненти, които ще използвате през следващия мандат? Да, господин Събев. Тази идея, която изложи господин Крумов, аз съм я чувал и друг път от работниците в института. Много хубава идея, красива идея, много трудно осъществима. Другата за обходния път е със същата съдба. Само, че човек трябва да има амбицията да реализира мечтите си. За мен в момента изглеждат малко като мечта, точно тези две неща. Няма лошо Карнобат да стане университетски град и да спрат да ни спрягат в интернет пространството на смешливо, че сме Кеймбридж, а не Карнобат, защото един университетски град носи много предимства. Господин Крумов изреди значителна част от тях. Това е живеца, младостта, която дава облика на един град. Така е. Ще подкрепям всякакси подобна идея, стига да има малката възможност да се случи. Благодаря ви за този отговор. Последен въпрос. Последен въпрос от дебата тази вечер. Заповядайте, господине. Към кого ще бъде въпрос? Аз си позволявам отново да задам въпрос към господин Димитров. Тъй като чух и всички тук в залата, крайна сметка какъв сериозен контрол се извършва на цялата дейност в общината. Нещо, което ми прави впечатление е последните 30 дни. Предполагам и на вас, въпреки че сте в отпуска. Една прекрасна инициатива на общината да изгради нови зебри или нова маркировка. Господин Димитров, на мен ми прави впечатление, че не са изминали 30 дни, а тя вече... Значи, искам да кажа, че тук контрола е изключително занижен. И ми направи впечатление, че ви ми отговорихте на въпроса, че сте похарчили 40 000 лева за ограда на болницата. Приблизително община Карнобат дава и толкова за кучета. Благодаря ви.
Добре, господин Димитров, една минута. Полагането на тая боя върху пешеходните пътеки е препоръчително, защото за разлика от бялата с перлите, тя не заслепява шофьорите. Но вие в момента ми поставяте въпроса не за качеството на труда на хората, които я положиха, а за качеството на боята, която получаваме по обществена поръчка. Кого да виня? Нашето предприятие за полагането или завода-производител, който ми дава гаранция? Само че вчера минах в Бургас и видях, че тяхните пешеходни пътеки от този тип са на същия хал. И те са пресни. За 15 септември ги правихме всичките, и нашите, и техните. Що се отнася до оградата на болницата, тя е правена като по обществена поръчка. Мисля, че струваше от порядъка на 38 000 лева, включително с платната, бетоновата основа и платната. Вие съпоставяте с приюта за кучета. Там не знам дали са реални разходите ни. Там става дума за, примерно, една кастрация на женско куче около 120 лева, за мъжко е малко по-евтино, едни лекарства за обезпаразитяване, нещо, което аз не разбирам. И става дума за контролиране не само на парите, но и на дейностите, които се извършват. И затова поставям въпроса... Да, свършвам. Затова поставям въпроса, че бихме могли това да го контролираме по-добре в рамките на общината. Добре. Дойде време да чуем и финалните обращения от тримата кандидати за кметове. Мисля, че четирите основни теми, по които те говориха, са интереси като виждане, като идеи, като посоки за развитие на община Карнобат през следващите 4 години. И на тримата им пожелавам успех в тяхното реализиране. Господин Крумов, финални думи, имате и минута и половина спестена. Тоест, имате 3 минути и половина по регламент. Вие решавате дали ще ги използвате. Заповядайте. Уважаеми съграждани, ние няма да правим черна кампания. Ние няма да обиждаме никой. Ние няма да обвиняваме никой. Но все пак не може да не отбележим някои неща, които се направиха и то некачествено. Не може да отбележим, че няма развитие на културно-масова дейност в община Карнобат. Не може да отбележим, че не се правят достатъчно улици, тротуари. Имаме чудесен парк, имаме централна улица. Не може да отбележим, че няма кой да измете тази хубава улица, че няма кой да изчисти пейките и ред други неща. Преди малко господин Димитров каза, въпреки позициите ми в Министерството на регионално развитие и благоустройство, те бяха първи. Ето за това на 25 октомври бюлетината трябва да е 7 за кмет и общински съвет, защото ние сме ГЕРБ, ние управляваме държавата и ние трябва да сме първи, за да има видими резултати в реално време на територията община Карнобат. Благодаря ви. Това беше Владимир Крумов, кандидат за кмет на община Карнобат от ГЕРБ. Благодаря, господин Крумов, за това участие. Господин Димитров, вашите финални 2 минути, имате и 15 секунди спестени. Моите предизборни срещи започват и завършват с 2 изречения. Не ви призовавам, гласувайте за мен. Забранявам по време на срещите да говорите срещу моите опоненти. Говорете само за положителното. Хора, които са присъствали на срещите ми, ще го потвърдят. Тоест, аз искам да гледам позитивно в бъдещето. Да реализираме мечтата на всички ни, която се казва Карнобат. За себе си, назад да гледам само там, където са грешките ми, за да мога да се уча от тях. Допускал съм ги, грешки допускал обаче само той, който е работил. Ако бях седял на една страна, щяха да бъдат по-малко негативите. Кмет не е професия. Не съм се венчал за този стол, за тая длъжност. Мечтата ми е един ден, като се тръгна, да оставя след себе си нещо, което да се възприема от хората като хубаво създадено за този град, за тази община.
Не можах да дам всичко. Излагам тук редица задачи, които са част от моята визия. Визията всъщност не е само моя. Тя е утвърдена от Общинския съвет, минало е обществено обсъждане чрез интегрирания план за градско развитие и Общинския план за развитие. Значи е възприета, отразява мнението на всичките мои съграждани. Имам амбицията, имам силата, имам вярата, имам личната си енергия, имам екипа, с който това мога да го реализирам. Затова поставям пред вас още веднъж заявлението си за доверие, за да мога да го свърша. Сам няма да мога, ще го направя със своите съграждани. Уважаеми съграждани, гласувайте със съвестта си, аз искам справедлива оценка. Благодаря, господин Димитров. Георги Димитров, кандидат за кмет на община Карнобат. Господин Байчев, имате 2 минути за финално обръщение. Заповядайте, вие сте. Благодаря ви. Първо искам да се обърна към господин Маринов, който е тук. Извинявам се. Само да попитам, ако на вас ви се вдигне уставният капитал, примерно с 500 000 лева, вие ще разполагате ли с тях? И може момент, какво ще прави управителят на МБАЛ е тема на друг разговор. Има момент, не се казах, заплатите могат да се регулират чрез уставния капитал. Това е един начин, който да се заобиколи. Така. Казах чрез вдигане на уставния. Добре. Добре. Да. Добре. Да. Съгласен съм, именно. Така. Продължавам от тук нататък. Уважаеми съграждани, предстоят ни избори. Всеки трябва сам за себе си да прецени как е най-правилно и най-добре да гласува. Предлагам ви да излезете и с чиста съвест да гласувате. Но най-важното е да гласувате, защото по този начин вие ще изразите своята гражданска позиция. Нашето предложение към вас е следното. Подкрепете ни, за да може вашите деца да не напускат община Карнобат, а да живеят и да работят тук. Благодаря ви. Уважаеми зрители, уважаема публика, нека да благодарим още веднъж на тримата кандидати за кметове на община Карнобат, които имаха самочувствието, имаха и смелостта да станат пред вас в този първи телевизионен дебат, да ги аплодираме още веднъж. Владимир Клубов, Георги Димитров, Тодор Байчев. Аз ви благодаря, че бяхте с нас. Желая приятна вечер. Гласувайте на 25 октомври. Гласувайте още веднъж. Искам и аз да ги поздравя. Господин Димитров, господин Крумов, господин Байчев, това беше от нас. Благодаря, че ни гледахте. Благодаря още веднъж. Купуването и продаването на гласове е престъпление.